Chapter 4 сезон 2 е тука. И днеска ще видим новия Battle Pass. Ще видим новите трейлери. Това изглежда идеално, хубаво, прекрасно. Геймплей трейлера мега. Смарт пистол. Копа са ми праща покана, бе. О, много оръжие. Катаната. Но шото. Митка. О, включихме Battle Pass. Супер. Я. Добре. Добре. След като вземете Battle Pass, първи скин, който ще получим е Renzo the Destroyer. О, добре, купвам го. Сега да видим. Първо да почнем с лодинг скрина. Не е зле. Renzo the Destroyer лодинг скрин. Имаме 100 бакса. Банър екон. О, The Destroyer. Пикакс. Звука як. И другото е яко. Емот. Слангшот. О, това е як емот. О. Destroyer Signature Wrap. Реактив, нещо такова. Не. Изглежда много добре на шотгън. Емотикон. Багблинг. То багблинг е як. И скина. Renzo the Destroyer. Видяхте го преди малко. Така. Renzo the Magnificent. Не знам как ще чете. Як лодинг скрин. Спрей. Добре. Глайдер. О, то глайдер е як. Скалатрон. 100 бакса. Друг стайл за бакблинга кутията. Контрейл. О, това е яко. И стайл за Renzo the Destroyer. Renzo the Magnificent. После имаме друг лодинг скрин. Този път от нови скин. Това е як. Банерикон. И това какво? О, това е пикакс, това е. И се пуска музика като удриш с него. Контрейл е звука яко 100 бакса. Глайдер. То глайдер е як. Няма да лъжа. Рап. Добре, то рап е добре. Не знам. И втория скин. Имани.
Добре, сега към трети пейдж. Loading screen. Спрей. Arcade card. Добре, това не е зря. 100 букса. Я. Expressionism. Добре, и са. Music pack. Това е музика до отдел. Backblink. The Boom. Добре, това е добре. И нов стайл, друг стайл за Imani. Future FI Imani. Аре, това стайл мен кефи лично. Четвърти пейдж, тук влизаме в Thunder вече. Loading screen. Спрей, това спрей як. Pickaxe. Добре, splash ефект не е много як. Емотикон. Обаче това звука е як. Глайдер. Това е яко, това е от новите такива мотори. 100 бакса и скина Thunder. Това е динозавър, лизард, нещо. Това е един от моите скинови на мен от този Battle Pass. Loading screen. Backblink, това Backblink е як. 100 бакса. Emote. Chef Special. Добре. Rap. Gills Classic. Music Pack. Thunder Roll. Това е пак от малата музиката, сигурно. Да. Няма да го слушам цели. И нов стайл за Thunder. Midnight Snack Thunder. То стайл вече е як. Много як. Loading screen. Емотикон. Pickaxe. Добре. 100 бакса. Backblink. Глайдер. Lost Meteor. Това е новия глайдер. И другия нов скин. Мистика. Добре, този скин не е зря. Loading screen. 1100 бакса, така да пардон. Meteor Shower. Контрел. Това е яко. Такова рап. Pickaxe. Банер. И друг стайл за мистика. Crimson Bloom мистика. Това е яко вече. Девети пейдж отиваме. Loading screen. Тук вече идват дрифт ремикса. Backblink. Рап. Много як рап. Stray Fox. 100 бакса. Stray Side Eye. Рап. Не рап, спрей. Skycarver. Глайдер. Да, сега вижте, що не ги казвам вече. Не мога да произнасям. Много са ми странни имената. И сега нови скин. Stray. Има това стайл. Това му е първия. На втория му е... Къде му е втория, бе? Ето го. С маска. Добре. Яко. Loading screen. Emote. 100 бакса. Банер икон. И още 100 бакса. Pickaxe. Това е яко. И стайл за спрей. Renegade Stray. Тук вече почва да прилича на дрифт. Сега втори стайл да му видим как... Трябва да чакаме. Чакаме. Аре. Добре. Без маска. Добре. 11 пейдж. Loading screen. Имаме спрей. 100 бакса. Backblink. Music pack. Витъл. Добре. И Pickaxe. Plasma Core Close. Добре. Close.
Добре, това е много яко. Пикакс. И стигнахме до Hidewire. Това е много странен скин. Интересен скин. Як е. 12 пейдж. Walking Screen. Contrail. Contrail е як. Легото се едно. Емотикон. Глайдер. То глайдер. Не ми харесва тези глайдери, които са като нормален глайдер. Стайл за бакблинг, ако не се лъжи нов бакблинг. Това е яко. 100 бакса. И нов стайл. Пак лидер Hidewire. Това е яко. Това е много яко. Loading screen. Рап имаме. Имаме Backlink River Guardian. Това е яко. 100 бакса. Спрей. Пикакс. Този сезон има невероятно пикаксови глайдер. Това е яко. И сега стигаме до поредния скин. Така де, да. Това е River Empress Mizuki. Нека да видим и други став. Така, чакаме. Да се спалне и други. Айде. Моля се. Айде бе. Окей, ето го. Има маск. Виждам и последния пейдж от този Battle Pass. Loading screen. Глайдер. Това е глайдер вече. Охо. Contrail. Това Contrail е як. Banner icon. Емотикон. 100 бакса и последния скин. Това с Building Emote. Това. Arrival of the Empress. Какво? Мизуки. Това е разликата. Building Emote за маската или за нещото. Не разбирам. Мизуки е последния скин. Добре, става по-свети. И сега бонус ревордите. Foxfire Edge Pickaxe. Добре. Такова бакблинг. Но стайл за... Така, стайл за пикакса. Стайл за бакблинга и стайл за глайдера. Чисто нов loading screen, това loading screen е як, да го погледнем. Добре, не зря. Wintersong Mystia. Wintersong Mystica. Забравих как се прекъсна. Така, стайл за Boom Pickaxe. Emote. Empress Fun Dance. Това не го разбирам. Интересни неща. Стайл за пикаксовете. Предполагам, че останалото е също. Предполагам. Добре. Стайл за глайдер. То глайдер мен лично много ме кефи. Роко Клок О. Рококо Клок О. Странни имена да този сезон. Не знам, не мога да ги произнася. Добре, слага пълто отгоре. Глайдер. Бакблинг. Стайл за глайдер за бакблинга. Банер икон. Стайл за пикакса. Добре. И Магматик Мизуки. Това е яко. Я сайде втори стайл да го видим. Така да изчакаме малко. Да изчакаме. Чакаме. Аре бе, Мизуки. Добре, ето го. Без маска. И да, тук вече са суперстайловете, които дойдат с 20 дена. Обаче, не сме свършили. Имаме Quest Rewards. Complete Season Quest. Добре. Mega Knights. Loading screen. The Destroyer.
И ето, ако иска за някой да види логин скрина. Як е логин скрина? Backblink. Не backblink, това е стайл за пикакс. За глайдера. Добре, Ctrl. Стайл за имани. Headliner имани. Емотикон. Стайл за пикаксовете. Тук сега се променило. Почти съм сигурен. Стайл за глайдера. Добре. Емот. Добре. Rumbling Thunder скин. Edit стайл за Thunder скина. После имаме Glider Edit стайл за глайдера, метеора. Имаме Backblink. Edit стайл за пикакса тези. Edit стайл за глайдера. Добре. Edit стайл за Drift Remix с Stray, като цял стелт Stray. И последния пейдж от тези. Имаме Rap. Backblink, стайл за Backblinker. Стайл за глайдера. Нов емот. Добре. И последно имаме стайл за Highwire. Bubblegum Highwire. Това ще са квестове, ако това можете да го спечелите, като минавате weekly квестовете. Обаче, последното нещо, което имаме да говорим е Secret Skin. Имаме Rap, Eran's Face Off, Basement Key, като за Backblink, Emote, Scout Regiment Salute, Scout Regiment Salute, това е Science Emote, Pickaxe Titan Strike. Добре. Емотикон Terminite Iron. Regiment Gear. Banner Icon и Eren Jaeger. Явно се казва. Мислих, че Eren Jaeger, но макар. И след това Fortnite Crew. Тук са вече квестовете, не са ли? Добре, това е с този Battle Pass. Сега нека да видим какво има в нова игра.